на 10-ти традиционен празник Ден на рибата, село Батин 2026, с който отбелязваме Международния ден на река Дунав. Река Дунав е най-международната река в света и е повече от родна магистрала и транспортен коридор. Река Дунав е връзка между европейските страни и обединява различните езици, култури и истории. Тя е източник на живот, енергия, храна, вода, транспорт и отдих. Уважаеми съграждани, уважаеми гости на село Батин, уважаема госпожа Вели, честта и удоволствието да открием днешния празник беше на нашия кмет на село Батин, господин Назми Шевков, но както чухте, той е възпрепятстван по неприятен случай, така че честта се пада на мен. Искам да ви поднеса едно приветствие от общинска администрация град Боровец. Уважаеми жители на село Батин, скъпи гости, приятели и почитатели на българските традиции. За мен е чест и удоволствие да ви поздравя по повод празника на рибата, един от най-обичаните празници в нашата община, който всяка година събира хора от близо и далеч край красивия бряг на река Дунав. Днес не празнуваме само богатството на реката и рибарския поминък. Днес празнуваме духа на село Батин, дух на трудолюбие, единство, гостоприемство и любов към родния край. Потвърдя всичко това, което общинска администрация ви пожелава на този празник, Ден на Дунав и на рибата и на село Батин, че всичко това ще се сбъдне. Ако не слушахте добре, чухте, че не улиците и сградите са основата за съществуването на село Батин, ами това сте вие хората. И затова ние сме тръгнали по един път да укрепим и да възстановим това село, защото моят трудов и партиен път е започнал от село Батин. Започнал съм още от далечната 1980 година да идвам в село Батин, тъй до ден днешен. Затова работим по един проект, който вече е в своята същинска фаза, изграждането на така дългогодишното говорене по изграждане на една лодкостоянка или едно рибарско селище. Аз на няколко места съм го споделял това. Изградихме местна инициативна рибарска група заедно с общините Русе, община Иваново и община Борово. В момента, както казах, сме в същинската фаза, вече започва идейните проекти, започват основното проектиране на това нещо. Всички знаете, че то ще се случи долу на реката, на отбивката на Дунав, на канала. Там ще има изградено едно мини пристанище, на които ще имат възможност западни и източни туристи, които пътуват по река Дунав, да спират своите лодки, да бъде изградена, възстановена рибарската група тук в село Батин, която да бъде в пряк контакт с тези туристи от Западна Европа. Господин кмет на община Борово, уважаеми жители и гости на село Батин, честит ден на река Дунав, честит празник на рибата, честит празник на Батин. Радвам се, че днес съм част от вашия празник. Благодаря ви за поканата, благодаря ви, че сме заедно. Река Дунав, беше казано и преди малко, че е история, традиция, култура, икономическо развитие, връзки с останалите държави от Европа. Но река Дунав и водата преди всичко е живот. Радвам се, че днес именно в Батин отбелязваме деня на река Дунав, всички заедно. И съм съгласна с кмета на община Борово, че най-важни са хората. Хората на Батин, хората на Борово, хората в всички населени места. Без да
свика към светове, галя вятърлисти, неговите синтвони, а реката се разказва за герои за рак. Слънцето зад мрака, светло на златото блестя, неколотките линейките се запя, рибар с мрежите с плица, сякаш нищо запи, където той пълни потите, са гълни своите води. Пред нас света погледа пред неговата ширка. Той помни всеки славен час, той пази родния ни край. И като му текат водите към морския простор, така и нашите мечти летят към света хоризонт. Високи сини планини, реки златни равнини, небето като куприна, това е моята родина. Небето като куприна, това е моята родина. Искам да благодаря на тези прекрасни деца, на тяхните учители, преподаватели. Справихте се блестящо. Много ви благодарим. Заедно с басейнова дирекция Дунав сме ви приготвили изненади. Грамота, приятел на Дунава за Мелиса Метинова. Грамота за Бахар Бейджанова. И вечера на Дунава съм те любе чакала, ти не дойде ли беше, що не дойде любе, що не дойде любе, що не дойде Джана, конче ли си загуби или ме разлюби, що не дойде любе, що не дойде Джана, конче ли си загуби или ме разлюби. Знаеш ли, мама, лоши думи за теб чула любеле, не любиш, втора лъжиш, вярно ли е любе? Вярно ли е любене, право ли е душо, моите думи любене, друга да ги слуша. Любене, като росен цвети, сутринка весела, вечер повечнава. Гора зелена, тайдути, горище гора.